Уважаемые дамы и господа, во что такое значит мой микрофон? Алекс, какой-то что комментируем, по принципу, что-то принципе, принцип. Принципы нынче хороса зависимый, принцип вкуса, фокус на лице станет развитая информационная клина точка. От обреследно, че имате доста измислени принципи, но от кога сте почнали да продавате от колота в Топрич, в Варна и в София, снимките на близки роднини и познати, защото ние сме нещо, спрямо трупове вече, но се изменявам, така залудниста прекалихте и ви просто най-големите продажници. По-голяма продажност да поредите телевизионната кула на Добрич, каза залудниста е да сочите един човек, би казал един човек в полза на обществото за доброжанци, добричлин, варнани, варнанци, софиянци, столичани, пак в София, спрямо софиянци, с корена, човек ли съм си човек, аз съм от пете фамилии. Но относно какво съм казал, относно продажност и наглост, мога се извинявам, но ако смислите, че се обвинявам, че генералната физика, генерал Петров ми са в мозъка, това е пълна лудница. Относно, че са ги ударили неврологично, психологически. Аз още малко, ако видя и бившия покойник, моите съболезнования, това е съвсем сериозно, генерал Стоев, много се извинявам. Това е станало вече свърх емансипация за вица за военни. Но за бившите военни много се извинявам. Всеки има близки проблеми, то там не може да стигнете, да усърдите държавата и толкова да продавате и дори вина. Но относно защо съм писал запазена марка, защото съм българин, защото е запазена, защото съм продал държавата и търговска марка, че съм българин, съм полза за България и държавата не се ме продавал по никакъв начин, не се ме използва по този начин, но е държавна политика, спрямо държавната политика, у нас няма нищо общо. Малко са научите за знаците, където са в Фейсбук, Твитър, в Ютуб. Да се научите малко кое какво е, а не за всяко нещо, но под въпрос, къде е под въпрос, вие сте под въпрос, какво мислите, по принцип с въпроса, но относно защо е станало, пък аз дори съм направил, и като копна някакво съдържание от едно място за нула, винаги правя поправка, но пък за някои грешки си ги оставам, пък добре, по някои грешката ми е в моя полза, но не с цел злоупотреба, това, което мога да кажа. Благодаря за внимание.